Българи, които сте ни подкрепили, за да сме в този парламент, каквото ви обещахме, го изпълняваме. Ще продължим по същия начин през септември и нататък. За нас, колкото е важно да бъдем избрани и да влезем в Народното събрание, два пъти по-важно е да свършим работата, за която сме избрани. И също толкова важно е да се отчетем какво сме свършили. Защото в политиката обикновено преди изборна кампания обещаваме всичко, след това забравяме да отчитаме какво сме свършили. Слава Богу, нашата партия и парламентарната ни група винаги сме отчитали пред вас какво сме успели и какво не. Днес ще направим пред вас този отчет. Надявам се, чрез вас да стигне до повече хора и нека те да ни оценят. Ние няма да си даваме самооценка. Още от нощта на изборите се определихме като опозиция. Но в тази сесия за нас най-важното беше да очертаем алтернативата на управлението на ГЕРБ и Обединени патриоти. Както знаете, парламентарната работа е разделена на няколко части. Първото е законопроекти. И да, ако искаш, пусни да се гледа през това време. Ние внесохме законопроекти, които не отстъпват от предизборната програма и от политическата и идеологическата платформа на партията и коалиционните ни партньори. Това първо като принцип. И те са обединени в няколко групи. Социални въпроси за доходи, за права на работници, закон за възрастните хора, закон за младежта и спорта, за хора в неравностойно положение. После колегите ще ги представят. Много важна част от нашата работа беше политиката ни по отношение на образованието, борбата срещу монополите и помагане на българската икономика и производство, за сигурност и борба с битовата престъпност и корупцията, общо 17 законопроекта за 41 заседания. Втората част от работата ни е парламентарния контрол. Тук имаме, бих казала, рекордни постижения, защото за тези 41 заседания имаме 304 въпроси и питания, 5 разисквания, предизвикани с питания, 3 комисии временни за НДК, за замърсяването на водата и за неизплатените заплати на работниците в България. За тези наистина малко заседания имаме над 700 изказвания на колегите депутати. Разбира се, за да се оцени една работа, тя трябва да се съизмери с нещо друго, да има сравнение. Ние на тези слайдове ви представяме сравнение най-вече с управляващото мнозинство, Обединени патриоти и ГЕРБ. Като виждате съотношението. Едното е в внесените законопроекти основно, другото е в парламентарния контрол. Така че можем за себе си да кажем, че тази сесия за нас беше изключително наситена, много активна, много динамична. Може би отдавна не сме имали толкова активна, динамична, отговорна и в изпълнение на предизборната си програма работа, колеги. Благодаря ви от сърце. Надявам се септември да продължим още по-усилено.